Сред богомолците присъстваха румънци и много наши съграждани, идващи от различни градове в светата обител за първи път. Така те се докоснаха до духовността на манастирския комплекс и се запознаха с личността на свети Димитър Басарбовски. За хората от Румъния този ден е голям празник. Аз идвам тук за първи път и много ми харесва. Не знам много за свети Димитър Басарбовски, но бих искала да науча. Много съм развълнувана, защото пък съвпада с моя личен празник, рожден ден. И това е подарък от мъжа ми, присъствието тук, иначе сме от Габрово. Много съм впечатлена от манастира. Свети Димитър е живял в село Басарбово през 17 век. Известен е със своя богоугоден и скромен живот, отдаден на хората. Смятан е за покровител на Букурещ, тъй като през 18 век е избавил града от чумна епидемия. Мощите му се съхраняват в румънската патриаршия, която е дарила частица от тях на Басарбовския манастир. Тя се пази в икона с неговия лик. Пожелавам на нашия народ, на българският народ, на зрителите на вашата телевизия, да бъде на първо място вярващ, а не невярващ. А вярата му да се състои в това, нали, да оценява себе си преди всичко и да бъде критичен българина към себе си. Тоест да казва, аз тук не съм прав, нали, мога и по-добре да направя, т.е. да има един стремеж за съвършенство. За благословение и здраве на поклонниците беше приготвено и празнично коливо от жито и сухи плодове, което се прави единствено на храмовия празник в чест на свети Димитър Басарбовски.